Много сте се наредили, значи ще остава тук. Ами го остави отпред, ето така застане. Сега сядате бавно. Сядам бавно. Сядам бавно. График. Какво има пред вас, господин Майкъл, този лист? График. Да. Това е график, викам всички директори, чакайте, началник на отдели. Чакайте само да запишем това. Повтаряме. Това е график. От 13 часа викам всички директори и началник на отдели на общината да ми предоставят 10 проблема, които има в община Благоевград за решаване спешно. Това е, това представлява този график. Трябва да сме комуникативни, да работим бързо, за да решаваме проблемите на жителите на община Благоевград. Ще успеете ли в рамките на деня да се видите с всички шефове на дирекция и отдели? Ами графика ми е до 14 часа, аз им казах през 15 минути, те са го направили или през 10. Значи ще бъдем още по-динамични в решението. Така че всичко това ще бъде обсъдено с тях. Няма да е 10 минути, предполагам, че е малко повече. Но мисля, че се справим днес. До сега присъствахте на първото заседание на Общинския съвет. Това, че има сътресение в избора на председател и начина, по който върви сесията, каква е индикация за вас? Мисля, че е нормално. Всеки има някакви интереси, всеки има някаква визия, така че е нормално да има конкуренция в този избор. Единственото ми е странно, че при 41 присъстващи в залата, когато взимат решение, примерно гласуват около 36. Значи се губят 5 човека, които нямат мнение, което ми е странно. Моля? И то ще е на първо заседание. Не, не. Говориме за решение в залата, които се взимат против, въздържал се, за. Има 5 човека, които се губят, които... Ами не, толкова имаш мнение, пак ще кажеш... Въздържал се. А 5 човека да не взимат отношение, това означава, не мога да го приема. Извън това, как ви се вижда шарения общински съвет? Много добър. Да работите, нека да е шарен. Нека да има повече мнения. Когато има повече мнения, решенията са по-точни. Винаги е така. Да се почерпите. Ето тук са оставили бомбони. Чакайте да ви почерпят. Дали има нещо? Опа! Дали не е празна? Заповядайте. С предишния специалник, чухте ли се по телефона? Да ни е сладка работа. Кажете 2-3 думи, защото той не се появи днес. Чухме се преди горе-долу 4-5 дни относно процедурата по приемане и предаване. Аз му казах, че той има достатъчно избор. Аз идвам. Старата администрация би трябвало да подготви протокола за приемането и изстъпването ми в дължност. Щом така са преценили да го направят, това е техен избор. А нещо относно неотложни проблеми и дела, които касаят работата, дали си обмените като информация или... Не. Не се е стигнало до работни разговори. Не. Вижте, мнението на всеки е ценно. Ако имаме какво да си споделиме, ще го споделим. Аз съм отворен към... Да има всеки политически партии и така да бъдем. Ами така, снимки ще забравите бомбончета. Благодаря. Защо е сменен? Веселенски. Кой е след на посланието? Без вас не мога да дишам. Въздух да ми спира. Да, точно така. Много благодаря. Най-хубавите му бори, взеха за мен оставихте най-гълно. Не знам. Горчиви да останаха. Да, горчивите за мен.